Tonsi one more time. Сега наблюдаваме преповтарянето между Петър Радичев и Йордан Младенов. Така да съобщим, Йордан Младенов, водещият автомобил след него е Йордан Радичев, докато да, до момента здраво се захапаме. Повтаряме, че двамата не можаха да определят победител. Само ли съдите не са да преповтарят? Да, определено виждаме, че Петър Радичев е сменил своите боли с по-добро стъпление. Вижда се в сравнение с предишният батъл. Е, това само на битово коло. Ами в предишния батъл нямаше никакъв пушек. И наистина му беше трудно да догони, да достигне Йордан Младенов. В момента виждам, че няма проблем с това нещо. Явно ги е пазил, може би да знаеш какво предпочитанието, макар че е разпорвано. Не, не вярвам да ги е пазил. По-скоро... А какво се случи, когато нямаш вече резервен вариант? Може да се обърнеш към някои от другите пилоти. Аз искам да кажа, че пилотите изключително много си помагат. Включително и на мен, за да дойда на това състезание, са ми помогнали други пилоти. Може да ми кажеш сега да ми благодариш. Да видим обаче сега, като Радичев и Йордан Младенов, все пак ще разрешим и спора. Кой заслужава да продължим напред? Чакаме да свърши обиколката. Имаше известно забавяне от страна на Петър Радичев. Видяхме, да. Сега още по-внимателно може да видиш и други грешки. Че на повторението. Ето тук. Ето тук, да. Съдийското решение от този One More Time е, че номер 13-ти Йордан Младенов продължава напред. Така, с оглед на това, което каза и ти, логично, Йордан Младенов е човекът, който... Може би не е това единствената причина, но... Да, има и други. Йордан Младенов продължава напред. Сега обаче отново Веско Стойчев. Виждаме с този отровно-зелен цвят, да ми казвам на него Ниссан. С Мартин Николов. Това е битката. Тук имаше леки проблеми. Сега ще видим на повторението по-обстойно. Изключително трудно е да коментирам този батъл, тъй като виждаме колите само в различни моменти. Те имат голяма дистанция в момента си. Ето сега цялостната картина, да видим внимателно. Мартин Николов е водещия с номер 83, след него е Стойчев. Да, да видим тук. Голяма предина за Мартин Николов, поради голяма първия ръвно предина за Мартин Николов. Дистанцията е голяма. Но тук има изправена страна на Веселин Стойчев. В който Веселин Стойчев с номер 75 ще бъде лидерския автомобил. Еми, има шанс, да видим сега. Втория ръв между двамата. Винаги има шанс. Да, абсолютно. Надеждата умира последна. Така че пък може не било поне да направи някаква грешка, както и виждаме ето, да. Така че никога не трябва да се отказваш. Сега Веселин Стойчев трябва да завърши своя рън, без да прави грешка за 0 точки. Мисля, че да видим тук, успява. Да, този батъл най-вероятно ще бъде преповторен. Тук може би на високата скорост не отдаваше Мартин Николов и ще не прецени. Мисля, че... Или се подведе по линията. Беше близко и
малко по-късно започна да ускорява в сравнение с Веселин Стойчев. По принцип, скоростта на Веселин Стойчев, не само на това трасе и на други, е много еднаква през цялото трасе. Той няма автомобилът му не ускорява адски бързо в различни участъци и да намаля много в други. Е, да. Това може би изиграло шега Мартин Николов, който от своя страна е доста бърз във влизането и което изисква повече по спиране. Където и полуфинала сега Нетко Бодъжиев с 313 номер водещ автомобил, следващо него е Йордан Младенов. Тук вече са битките на истината. Предимство за Нетко. Да видим сега обаче. Доста сериозна грешка на Йордан Младенов, която определено попречи на Нетко да направи своя заход към първата връща. Напрежение на Младенов. Това фаза. Видяхме и грешка от страна на Нетко. Искам да кажа, че двамата са добри пилоти, а Йордан Младенов също има интересен стил. Неговата кола не се кара лесно. Йордан Младенов продължава битката пред първи изправяне на Нетко Бозаджиев. Предишто за Йордан Младенов. Грешката, която споменахме в началото на Йордан Младенов, не е грешка за много точки. Това, което видяхме от страна Нетко, това изправяне, вече е повод той да получи 0 точки в този рън. Отново ще има димна завеса тук. Сега обаче, като догонваше автомобила, Мартин Николов е преповодещ. Да видим. Нямат време и за почивка. Трябва веднага бързо да се настроиш на следващата вълна срещу следващия противник. Да, и през това време трябва да се сменят гуми на автомобила. Това е нещо, което... на което публиката едва ли обръща внимание и се досеща. Интересува това, което вижда, но наистина се разбира зад кулисите колко много работа има, което много е важно като част и от елементи. Да, сега на спокойствие, от друга да. Страна, в повечето случаи аз искам да кажа, че т.е. да благодаря на публиката, аз също съм била с публиката и мога да кажа, за това, че стоят на слънце, на вятър, на дъжд, на студ, на каквото може да се представи човек, само и само за да гледат. А компетентна ли е българската публика специално за дрифт? Не мисля, че е компетентна, но вина за това нещо... Не. Просто не се предоставя достатъчно информация. Така, да видим сега и втория рън между двамата.
За първия не каза нищо, иначе не видяхме някакви фрапиращи грешки в рамките на нормалното. Аз честно казвам, не успях да го видя, тъй като камерата снимаше само единият автомобил. Не мога по този начин да... Да. Не съставя каквато и да е преценка. Тук като водещ Веско Стойчев, наистина опитва се да задими своя съперник. Това, което виждам е, че Мартин Николов скъсява доста повече дистанцията, отколкото Веселин Стойчев в предишния рънта. Сега, ако вече по-детално се... Не е било за сметка на нещо друго, но не мога да кажа. Заслужено Мартин Николов. Е, финалист. Чак тук се мириса на... Да. Усещаме на мирис на изгорели гуми и не само на... елементи, които... Ами, това е част от риска на живото предаване, така че усещаш вече какво се пържим и ние, докато коментираме. Да повторим финалистите в този клас Прод Беса. Йордан Младенов срещу Мартин Николов. Предполагам много интересен финал. И битка за трето място. Нетко Бозаджиев срещу Веселин Стойчев. Ето, малкият финал между Нетко Бозаджиев, който е водещият автомобил, срещу Веселин Стойчев с един от най-атрактивните автомобили. Не стана и да видим тук успява ли Нетко да вземе правилната линия, пък Стойчев да го следва? Виждам, че и двамата пропуснаха първият вътрешен клипинг и може би и двамата пропуснаха втората външна зона. Ще бъде много спорен. Да. Очевидно, може би умората Нетко... вече се оказва, че няма. Не, тук при тях не мисля, че умората се усеща по някакъв начин. Много е адреналин. Да. Сравнително добра дистанция поддържаше ли се на Стойчев? Да, докато тук колата му леко изпадна, което той се опита да компенсира с малко по-вътрешна линия. Може така да видите. Ето тук. Ако Нетко Бозаджиев е изпълнил своята линия перфектно, предимството ще бъде за него. Да видим сега, ще има ли реванш от страна на Стойчев. Както каза и ти, темпото е едно и също и това наистина на догонващия автомобил му е голям проблем. Как и да реагира спрямо? Да. Еми, би трябвало да се го разбрали вече какъв му е стил, така че да вземат мерки. Ами няма как да се вземат мерки, освен по-скоро би трябвало да се вземе предвид от страна на съдиите. На малкия финал в клас Про 2. Лично според мен, може би не като специалист изказвам, като Бозаджиев така с... Дали ще има и повторение за него? Чакаме решението на съдиите. Няма други видими грешки, това, което констатирайте. Мисля, че водещата, т.е. линията на Нетко като водеща автомобил беше по-добра от тази. Вето върху него не може да бъде наложено, така че ще го разберем по време на награждаването. Аз съм доволен, че ще мога заедно с вас да наблюдавам финала между Йордан Младенов и Мартин Никол. Значи резултатът ще бъде обявен на награждаването. Така запазват малка интрига. Сега обаче да се насочим към големия финал в първия клас в днешната ни програма, което му гледате пряко по Кина на BMW Action 2, втори кръг национален дрифт шампионат. Йордан Младенов с номер 13 е първият финалист, а срещу него ще застане Мартин Николов. Има ли някакви предпочитания лични? Като професионален пилот, питам. Разбрах, че Мартин Николов с една от най-добрите линии, добър стил на каране. Йордан Младенов също каза, че е един от водещите ни състезатели. Да, това са талантливи пилоти. Аз не бих могла да имам предпочитания. Аз
смея да твърдя, че съм обективен човек, което не ми позволява да имам предпочитания. Мога да имам, примерно, някакви симпатии към определена кола, но в крайна сметка, ако ми зададат въпроса кой трябва да бие или кой иска да бие, нека да бие по-добри. Точно. Професионален отговор. Това беше подведен въпрос, но ти много добре се справи. Сега обаче да проследим първия рън на финала. Мартин Николов е водещ, след него е Дан Младенов. Мартин Николов успешно премина през бърза във външна зона. Йордан Младенов. Изглежда ми много спокоен Мартин Николов за вулана. Така поне изглежда, не знам. Заблуждаващо е между един. Ами като си има предвид, че това е финал, наистина е спокоен. Неговото каране винаги едно също. Той е стабилен, е? Стабилен е психически. Едно и също нямам предвид, че е скучно или че е мъртво, а че е много постоянен пилот. Това значи, че рънновете са му еднакви. Той това означава ли, че няма голяма разлика? Лесно предвидим от конкурентите си. Лесно предвидим? Не. По-скоро труден трудно да победим. Значи постоянството е един от основните фактори за Сенебърка, обаче да видим втория раз сега. Ако виждате, някой е добър и постоянен. Сега да видим какво ще направи Йордан Младенов. Тук много добър, мисля, че много близко се държи на него Мартин Николов. Да, опитва се да задържи малко по-външна линия, с цел да се предпази, тъй като явно може би смята, че е по-бърз от Йордан. Това са тактики, които се предприемат в такива случаи, може да се заблудил. В момента просто решава да, нека да видим. Това е на секунда, да просто това са решения, които се взимат на момента. Дали е правилно или не, после се оказва. Да. Тук много рано видяхме още тук. Ето тук, може би, видяхме намалянето на Йордан. Той заради това избра малко по-външната линия. Мартин Николов. Тук вече да направи малка грешка, защото колата леко изпадна. Вследствие на това нещо се получава лека дистанция между тях. Ако беше избрал подходящата линия, или по-скоро вече говорим за траектория, да е по-правилно да се каже, щеше да скъси дистанцията до много впечатляваща степен. Така, има решение на съдите, ще го разберем на официалното награждаване. Скъпи приятели, точно в този момент обръщаме страницата наобратно и даваме старт на клас Pro 1.